Да ви кажа, аз много титли съм печелил през живота си, не че се хваля, обаче тая ми беше най-скъпа, може би, защото ще ми е за последно на такъв голям форум. Е, само да спечелим и купата, която и да сте 4-5 дена. И така съм щастлив, защото съм вдъхнал в отбора на Левски някаква увереност, тъй като гледайки последните им изяви преди започването на плейофите, така не се представяха добре, пък и повестниците, това, което четох, много се фаворизираше отбора на ЦСКА, тъй като бил участник за Шампионската лига и че, кажи ли, че може те да победат, имайки такива силни единици като Филип Мейо и като Пасклав. И затова съм много така щастлив, че успях с колкото и малко да има приноса, да кажем, тренера, защото състезателите играят на терена. Щастлив съм, че съм дал своя принос за завиването на тази типа. Трудно е да се каже какво точно се промени. Може би Бронко Илиев донесе едно спокойствие на отбора от към воденето на играта и просто отбора мисля, че се стегна поради сривът, който имаше предишните мачове, особено на последната купа, която изиграхме. И общо взето от мисля, че на тази купа ръководството реши да смени треньора. И хубавото е, че отборът показа една стабилна игра в финалната серия и стигнахме до шампионската титла, която беше доста трудно извоювана.